И така, здравейте хора, аз съм Деян и добре дошли в днешното видео на Brawl Stars. Както сте видяли от заглавието, ще отварям Legendary. Ето го, легенда Legendary. Но преди това, абонирайте се, защото сме 500 абоната. Давайте към 1000 абоната. Така, нека да отворим Legendary. Какво нещо става? Добре. 3, 2, 1. И да, хвана и се скин. Ами, не съм доволен. Както сте видяли от предишното видео, значи има по-голям шанс Мегабокс да ти се падне герой, отколкото в тия звезди. Така че дано да върнат боксовете. Защото виждате, че от това нищо не ми се хада. Само ми се падна, ето само този герой и ето този герой. И да, това е от видеото.